Трети сезон продължават проучванията на Тракийския владетелски дом в местността Татар Маша край село Княжево. Въпреки огромните трудности, които има не само нашата експедиция, но изобщо всички археологически експедиции този сезон, с помощта на финансовата подкрепа на общината и на Геотехмин, както и буквално от днес имам информация, че Министерството на културата отпуска 15 000 лева. Разкопките през този сезон мога да кажа, че са изключително успешни. Много нови неща бяха разкрити извън централната сграда, която през зимата беше покрита с едно стабилно покритие, казваме временно, но докато не се намерят средства за реставрация и консервация, това покритие ще съхрани абсолютно всички структури, които са под него на централната жилищна сграда. Такова покритие се надявам да направим и върху сграда 2, която е една от най-интересните сгради в комплекса, който проучваме. В едно от помещенията с ескарата са се извършвали жертвоприношения. Част от това помещение беше проучено още първия сезон 2011 година. Миналия сезон продължи неговото проучване, а през тази година то беше изцяло допроучено, както и най-голямото помещение в същата тази сграда, където вероятно са се подписвали договорите, където е ставало приема на важните гости, делегации, където са се сключвали не само договори, но всички съглашения, търговски, делови, политически. Това, което беше открито, също изключително важно от фортификационна гледна точка, вече имаме доказателства за наличието на... Тоест миналата година имахме предположение, че от изток имаме кула. Тази година не само предположение, кулата се оказа много сериозна. Тя е до оградната страна. Една от кулите, да, тя е в онази част, там до въгъла в ниското. Кулата е 6,20 на 6,20, тя е 1 квадрат, била е на 2 етажа вероятно. Там проучванията ще продължат и през следващия сезон, но това, което ни изненада и което се открива за пръв път на територията на България при проучване на подобен селищен обект, е наличието на ров, който е бил дълбок пред укрепителната стена. Това е едно допълнително препятствие, явно е бил пълен и с вода. Все пак е широк, около 2 метра, трудно е с кон да бъде прескочен, защото непосредствено скачайки коня, там ще бъде опрян в стената. Така, другото, което беше огромна изненада за нас, ние знаехме, че на запад има сгради, като предполагахме, че те са стопански. Но още с първия разкрит сектор се оказа, че там има двойна укрепителна стена, която е много широка. Това на практиката върху тази укрепителна стена е имало сградата, нещо като бастион, трябва човек да си представи. На 2 етажа е било, на долния етаж са били помещенията, в които са съхранявали зърно, вода, а на горния етаж вече са били караулките, бойниците. И това беше наистина голяма изненада, така че в западна посока се развива едно не по-малко интересни и сгради, и съоръжения, които през следващия сезон, надявам се, да продължат да ни радват и да ни изненадат. Това, което успяхме да открием в южна посока, е тази южната укрепителна стена, част от нея сега има нови открития, която е била покрита като една от пирамидите, която е почти изцяло запазена, е с много големи размери, 90 на 90. Да.
Там ли ще мога ли? Да, да. Върху няколко керамиди има печати, така че вече знаем, може би при разчитането ще се види откъде са донесени, но те са внос от гръцки керамиди са използвани, калитери, солени, така наречените плоски и закръглени челни керамиди, билни. Много интерес като материал през този сезон имаме, както и предишния, монети бронзови. Част от тях са не са много монетите, но са много важни. Едни от тях показват края на използването на сградите, не само на жилищната. Това най-късните монети са на Антиох II, средата на 3 век. По-ранните са от третата четвърт на 4 век. Не всички са разчетени, така че предстои работа по тях. Гръцка керамика имаме, както и миналата година, рибни блюда, кантаруси, съдчета за пиене на вино и, разбира се, много амфори с печати. Работата миналата година върху печатите показва, че голяма част от тях са продукции на Хилос, на Итасос. Вероятно са превозвани, те са транспортни амфори, в тях е превозвано вино, а в печатите показват именно кои магистрати, годините, когато са правени. Това е някъде пак третата четвърт и края на 4 век преди Христа. На този етап концепцията, нашето виждане за живота на двореца е такъв. Малко преди Филип да нахлуи и да превземе тази територия, на това място вече е съществувал двореца. Двореца, казвам, нали, тази импозантна сграда на местния владетел. Все пак човек изключително богат може да си позволи изграждането на такава голяма масивна сграда, покрита с гръцки керамиди, строена по гръцки тертип, гръцки архитектурен план е наложен, такъв, който откриваме и във всички гръцки елинистически градове. Има един период на разцвет, това е някъде около третата четвърт, 375 година, 350-375 година преди Христа, на разцвет на това място. И някъде след Александър или в самия край на 4 век, когато Лизимах превзема тази територия, тук има известен опадък. Все още е трудно да се обясни защо на целият този голям обект имаме монети от най-различни места, изключително редки. До сега, специално на една от монетите, сребърната на източните лукрици, това е втората открита на територията на България монета, а нямаме монети на Лизимах, който се че огромно количество. Явно в тази насока трябва нещо да се мисли, защо липсват. Може би точно в този момент тук има известна регресия, нали, как да казвам, опадък, след което някъде около средата, втората четвърт на 3 век започва някакво възраждане отново има на дома, има преустройство на част. Вътрешната сграда не е пипана, тя е била опожарена вече, но отстрани се виждат доста преустройства, така че живота е продължил някъде до средата, преди да бъде насипан могилния насип, до средата на 3 век. Според мен разкрихме останки от кулата, главния ход към цялото имение се е намирало почти както сегашния. Виждат се камъните в дълбочина как слизат, но може би или от регълването, когато са залесявали хълма, или просто от естествени процеси от гравитацията. Голяма част от тях са стъпили, са разпиляли от
тази южна страна. Също е било покрито с керемиди, но ги вдигнахме. В профилите могат да се видят останки. Там има и една част от амфора. Вероятно тук в кулата са били пазачите, които са охранявали. Нейната част е продължава оттатък пътя, но понеже няма как да стигнем до самия обект, ако го махнем, затова седи непроучено. Може би до година, когато изместим пътя, ще свалим тази част да видим нацяло как продължава кулата, но приблизително размерът са 5 на 5 метра. Какво са били предназначени тези малките помещения? В това даже не се вижда входа къде е. Тепърва ще се мисли. Но специално функцията на първото помещение и това пред него, мисля, че сме го изяснили.